В развитие продължава първо с поглед към търговията на турските пазари в края на седмицата и с информация от колегите от Bloomberg в Истанбул. Bloomberg Executive Producer. Към нас се присъединява Симин Демукан, изпълнителен продуцент от Истанбул. Финансовите пазари имат много силно представяне. Какво стои за това? Да, много силна седмица беше за финансовите пазари в Турция. На тези прогнози помага по-традиционната финансова политика и изгледите за по-ниска инфлация. Лирата се насочва към най-дългата си печеливша серия от 3 години насам с поскъпване спрямо долара за четвърта поредна седмица. Разбира се, през последните 12 месеца е имало обезценяване на лирата спрямо долара с почти 40%, така че валутата вече се стабилизира. Това дава възможност на инвеститорите да са по-уверени в хода на политиките, които видяхме след изборите. Виждаме, че лихвите в момента са на 50% с повишение от 8.5% за почти година. Ако видим другите активи, се наблюдава търсене. Чуждестранните инвеститори закупиха турски облигации на нетна стойност 2,8 милиарда долара, което е най-големият приток на средства за седмица от 2013 насам. Борса Истанбул се търгува рекордно високо, с повече от 2,5% за седмицата. Банковият индекс също е рекордно висок до почти 7% за тази седмица. Следващата седмица ще имаме изявление на Централната банка и ще се види каква е политиката за лихвите като цяло. Thank you very much for this information, Simin.